И здравейте хора, аз съм Дилиан Бокс и добре дошли в ново видео в канала ми. Днескашното видео ще пробвам да мина World 1, World 2 и World 3. И да, ако искате още такива видеа, дайте лайк на това видео, абонирайте се за канала и нека да започваме с World 1. Така, аз съм 612 лева, така че в World... няма да умра така. В World 2 съм 296 speed. В World 3 не знам, 103 спид съм. Тук ще изчакам. Можех и да мина, ама нищо. Така, слагам си Gold Treadmill. Но, не, аз ще се кървам след малко. Винаги умирам по такива тъпи начини. Просто локинвам. Какво? Нищо. Локинвам и повече няма да умирам. Давай. Така. Чакам. Тук чакам. Бам. Така. Локин. Добре. И се качих отгоре. Така, тук хора, ако не знаете, има един скип. Трябва да сте на 300 спид. Трябва да сте на макс. Или 290, според мен. И тук правите, скачате и бам. За който не го знае. Тук мейза е дясно, напред. Ляво, напред дясно, и после ляво, в края ляво, напред дясно и сте тук. Тук това е трудно и затова трябва да направя един скип. И yes! Не го прескача, yes! От първи опит. Добре. Така. Тук ме страх, че ще падна, майко. Не. Yes, миналко. Така. Она птица не я чувам. Не знам каквото е това. Така. Няма да умра. Тези вълни са ми отвратителни. Бързо. Той е гати назад е това. Не знам какво е това. Това е бос. Така. В средата дясно, ляво. Пак ляво. Пак напред, дясно и минах World 1. Елементарно. Така, нека продължаваме в World 2. И така хора, вече сме в World 2 и да продължаваме. Според мен World 2 е по-лесно, ама World 1, не знам. За други хора не е. Като имаш спида, ти е елементарно. Ако нямаш спида, ще ти е трудно доста. За да имаш... За да може да минеш целия World 2, ще ти трябва поне 510 левела. За 14 стейдж ще трябва 500 левела, ама той е трудно да се мине пак, така че... Плиз. Не! Не, брат. Пак ще умирам по същия начин. Умирам винаги, когато не записвам. Така. И хора, не забравяйте. Чакай. Да локин, че не мога да говоря когато. Добре. Ако искам, според мен, не. По-добре да не говоря. Значи, ако искате да направя World 1 и 2 speedrun, пишете долу в коментари, защото аз си умисля да го направя за идея за видео. Пишете долу в коментарите дали да направя такова видео. Ако има много коментари, ще направя такова видео. Не, леле за малко. Това беше на косъм. Така. Спална се Treadmill. Пише от Treadmill. Не, за малко да умра. Не, добре. Така. Тая вълна е бърза, ама... Добре. Аз съм по-бързо от тази втората вълна. Виж колко е бавна. Така. Силвам се и бам. Това е левела, който ти трябва. Виж тук, хора, тук
тук има един скип. От тук да отидете, чак е там. И ще пробвам да го направя. Без да умра. Стана, хора. Добре. Тук има още един скип. И сега последното ниво. Давай. Моля те. По-бързо. Тук винаги умирам. Не. Не. Това ми е трудно ниво. Не мога да си мърна мишката така. Нищо. Така. World 3 аз нямам начини как да го бягам. Мама ще ми отнеме време. Не. Добре. Тук да направя скипа. Ако не знаете, пробвайте си да го направите. О, не, вижте, аз съм по-бърз от него. Майко, за малко да взема победите, леле. Така, това не ми трябва. 16 милиона е малко. Няма да правя скип, защото... Трябва... Не, защо? Това е World. Но ме... Аз съм пробвал да правя спидръни, когато не съм записвал, но вижте, правил съм 1 минута и 8 секунди, не е зле, но не е и толкова добре. Така, стейдж 9 дясно, напред е ляво, пред е дясно, ляво и място, бам. Писам от 7 минути. Не, please, игра, yes. Ще изчакам малко, бам, така. Ще го направя. Yes, успях. Така, пак съм на последния стейдж. Пожелайте ми късмет. Давай. Бам. Добре, таймнах го. Такова мирам винаги. Добре, бам. Бам. Чувам скапаната птица. Не! Майко. Леле. О, мага. Май го минах. Yes! Така. Минах World 2. Сега остава World 3. Нека да отиваме в World 3. И така, хора, вече съм в World 3. Нека да започваме да го минаваме. Така. Бам. Тук съм бърз, не съм бавен. О, това как умря. Така. Бам. Давай са. Тук това е много труден стейдж. Добре, минах го. Третия стейдж ме е един от най-трудните. Бам. Сега, хора, ще стигна до не знам кой стейдж беше, 7 или 8 беше. Май 6, 7, май 6 или 7. Не казвайте джока, няма значение, 6-7, не го казвайте, не го коментирайте в коментарите, вече, да. Плиз, не умирай, плиз, моля ти се, игра, моля те. Не! О, мага, добре. Хора, тук има един, това не е хак, от клавиатура и мишка, ако играеш, или от PlayStation, има едно такова Thingifici. Тук има едно тайни. И правиш това. И направо сега ще летиш. Да, ето сега направи този джамп. Сега следващия джамп. Така, Q натискам. Добре, тук има едно такова, дето е Jail. Аз съм си го направил на E. Да. И щях да умра, ако не го бях направил така. Не, май умрях.
Не, умрях. Нищо. Няма, че не. Няма нищо. Няма много време да го мина това, да отивам към 4 минути. Така. Не! Бот съм, знам. Много е да умра по така начин. Не пак. Бра. Няма да рискувам. Бам. Така. Няма да рискувам. Бавам си го от тредмила и започвам да фармя спид. Така. Не. Също хора, коментирайте долу в коментарите, ако искате да играя и Rivals. Така, пак отивам моя хубав тредмил. Не е хубав, знам. Ма за мен е хубав. Майко, това беше на косъм. Да умра. За малко. Така. И също хора, извинявам се, ако клавиатурата ми се чува, не мога да го спра този звук. И аз съм си купил тези саундове, дето, не знам, не и този ми харесва най-много. На Медец. Трябва да го таймна. Не, умрях, не го таймнах. Ще ви покажа един глич. Добре, имам 2 минути да го мина. Ако не успея да го мина, просто съм такова, провалил съм се чаленджа. Да. Съм успял. Не умирай, добре. Това ми е последния опит и ще трябва да спирам. Ще трябва да спирам да рекордвам. Така. Не, за малко да умра. Добре. Така. Така, бързо. Тази близавка е елементарна. Сега. Натискам Q, става малък и сега. Сега се буствам. Майко, как се буствам, добре. Така. Няма да пробвам. Така. Леле, къде са? Леле, добре. Изстрелях се. И... тук има такъв глич. Бам! Джейл. И мина го, yes. И това... да. Чао.